И тази заповед беше временно отменена. Европейски дипломати и анализатори обаче определят речите и действията му като потенциална заплаха за мира. За разпоменателните събития в Сребърница. Благодарим ти. Отново у нас до края на годината България ще получи още 2 медицински хеликоптера. Плановете са страната ни да разполага с общо 8 въздушни линейки. Днес медицински хеликоптер извършва спасителна мисия. Транспортира пациенти с политравма от Разлог към болница Света Екатерина в София. Сега страната ни разполага с 3 машини. С тях екипите са завършили 94 мисии. Изграждат се 6 вертолетни бази в различни райони на страната. Екипите са 12, които работят в момента. Подготвят още екипи за Търговище и в бъдеще се планират и за зона Митрополия. Hey, Baldi, do you know what to remind me of? Монтана, село Габрово. Доставката на втората и на третата въздушна линейка бяха отложени с няколко месеца. Заради неспазните срокове италианският производител е глобен с над половин милион лева. Сега здравните власти са убедени, че новите машини ще постигнат в срок. Часове преди хеликоптера да кацне в същата болница, министри и представители на Европейската комисия обсъдиха планираните реформи и инвестиции за спешна помощ тук у нас. Имаме възможност да спасяваме хора, независимо къде са. В момента имаме такъв пациент. Най-важното днес е, че към момента в България успява да инвестира 2 милиарда и 600 милиона лева от националния план за възстановяване и устойчивост. Тези пари са първищите резултати като този. Дончев заяви амбицията си тези средства, като плащания до края на годината да бъдат отвоени. И за граждани. 2 години държавата е единствен негов собственик и областната управа на София трябва да поеме изцяло стопанисването. Общината се оттегли, след като двете институции не се разбраха за временно общо стопанисване. Охраната остава да неделя, а хората затворят за граждани за неопределен срок. Закрива се и автобусната спирка пред парка. Сега областната управа ще трябва да реши как да поддържа парка, който е европейско културно наследство. Делата срещу царя бяха политически. Отговорността на първо място на тези, които започнаха тези дела. И освен тормоза към него, това се коства и 1000 декара вестенен парк. Тук конкретно говорим за Врана, защото освен Врана бяха Съргел и Сетняково. Международен турнир по физика. От какво се изисквало да решат задачи, които нямат решение. За разлика от задачите в училище, при които пътят е равен на скоростта по времето и отговорът е един, на турнира за млади на решаване на някаква задача са по-скоро денни и е доста близко до, всъщност, до работата, която истинските учени правят. Например, да се опише пътя на магнита, който се върти над други 2 магнита. Или да се обясни явлението, при което 2 пръчици изтласкват друг предмет. И това е много полезен турнир, защото по този начин учениците действително се докосват до изследователския подход в образованието. Нещо, което в България липсва изцяло. Турнирът се проведе в Швеция и в него участваха 180 ученици от 35 държави. Нашият отбор, който от 3 момичета и 2 момчета, спечели бронзов медал. Като имате предвид, че проблеми в физиката, които продължават да се занимават с тях и Елена е 11 класа в математическата гимназия в Русе и след като завърши училище, обмисля дали да учи теоретична физика в Софийския университет и да търси решение на задачите, които все още нямат решение. Тази есен години ще представи на зрителите първото българско издание на големия световен хит Трейкърс с игра на предатели. Водещ на тази интригуваща игра е един от най-популярните и харизматични актьори – Владимир Карамазов. Високите залози на националните обрати са само част от причините, заради които той първо става фен на формата, а сега и Трейкърс има много компоненти, които хората харесват в реалити форматите. Има